Здравейте, боксери, аз съм Random Gamer и това е епизод на Hunger Games. И почваме след 3, 2, 1, старт! Окей. Ще пролетя там горе. Колкото знаем има къща. Чай. Аз направилата по... Не мисля, че съм направената по-едно. Все пак. Би трябвало да има чест. Плиз. Окей. О, не, това не е добре. Плиза има нещо там. Плиза има нещо там. Плиза има нещо там. Би трябвало да има нещо. Какво е на това? Ето! Това. Шикуваш се с мене. Искам оръжие. Няма... Там горе трябва да има чест. Не имам храна. Сега... Силно ще загубя. Повече път така става. Да. Миналия път, като победих на миналото ми видео на Hunger Games. Тук трябва... Би трябва да има... What the fuck, саплинг. Да, то саплинг го използвам. Газове. Ако се набута, тук е... О, някакъв идва. Ето. Yes! Окей, перфектно. Вече имаме оръжие, така че... Аз винаги трябва... Един съвет е винаги да откриете оръжие. Тогава да може да се биете, защото не поемайте риска, ако нямате оръжие. Дори и да сте с много силна броня. Да направите нищо. Слизам долу. Те така трябваше ли да скача? Окей, дай да видя. Ще си крафна един хляб. О, май гот! Как да са пропуснали то чест, бе? О, май гот! Не! Бързо бегай. Ой. Шит. Пати, нуба. Не нуба, не. Защо ми? What the fuck? Лагна ми. Окей, още един survival game ще направим. Те всички са ингейм, бе. Вати, Окей, че как са... Пауза. Може са... Как са паузаше? Пауза. Нямаше пауза, бе. Човек, ладно ми. Окей, Окей. Ще паузирам и докато някаква арена не се отвори. Тук съм и изглежда, че същата арена се отвори. Окей. Това път отивам в средата. Който взема. Окей, оръжие взех. О, да. Храна. Не. Бягай. Шит. Все някой ще ми се.
Добре. Аре, плиз. Бай! F. Окей, то ме трябва. Трябва да пусна някоя екшен музика тук. Аре бе! Едно нещо, ето много искам, е да се добави някакъв бонус бутон за спринт. Мръзна ми да цъкам допълнително. Код, 2 златни ябълки, дали... Омака, ябълки казах. О, то сега ще го взема. Не! Карло. О, мой кот, той има яка броня. Той има яка броня. Кой ще ми направи? Кой ще ми направи? Кой ще ми направи? Кой ще ми направи? Кой ще ми направи, а? Кой ще ми направи? О. Падна ли? Някакъв се разсърди. Тук може да има някой бонус честове. Възможно е. Възможно е да има отгоре някой честове. О, да! Възможно е. О, да. Не е нещо особено. Так са. В всеки случай. Там. Принцип не изкриват често окей. Често от тази страна трябва да е. О, скричесто. О, плиз никой да не е взел. Плиз никой да не е взел. Искам едно оръжие! Златна братва. Много... Окей. Нямам нищо. Нямам нищо, виж. Имам храна просто. Окей. Аре, бе! Ти? Окей. Ти. Седмите какво ще направя. Вау, лаги ми. Окей. Последен рунд. Не, всъщност това ще бъде. Окей, това беше от мен Random Gamer, това беше първи епизод на Hunger Games. Чао.